Бемо, сам срещу Санчес! О, червен картон за Санчес е това. Ужас. Абсолютно червен картон за Санчес. Айде, бат. Замина ми фентазито, замина Челси, замина прогнозата. Каквата потия. Ти видя малко дъжд, се оплаши се, бе, човек. Още в петата минута, даже в четвърта минута, червен картон за Санчес, вика Маре. Сега вече Челси да пара с колкото си искат. Като го няма вратаря. Кошмарният кръг в моето фентази продължава. Кошмарът ми продължава. Моя кошмар край няма. Погледнете само, перфектно се Бемо сам срещу Санчес и майко. Тук Шешко добре се пребори. Категоричен червен картон. Тук няма какво да му се гледа даже. В смисъл няма. Нито и райстоп. Директно в коляното на Бемо. Удар! О, гол! Бруно Фернандеш! Има ли да стара? Няма да стара. Няма да стара. Бруно Фернандеш карва за 1-0. 14-та минута гол за Манчестър Юнайтед. Бруно Фернандеш подивява от радост. Айде, тръгнаха нещата. Бруно вкара. Съда обаче дали сте няма за Сара. Дали наистина няма за Сара, Флага явно остана отдолу, защото Бруно погледна назад, видя, че всичко е наред, няма дигнат флаг, така че може би няма засада, но все пак трябва да изчакаме да върнат там техния вар, да даде сигнал на Гидженов, има ли, няма ли. Макар, че тук има. Тук има засада. Макар и тънко, смятам, че този гол ще бъде отменен. Вижте къде е рамото на Бруно. Вижте къде е рамото. Това язък за цялата тая радост. Това е засада. Макар, че рамото му е там, ама долу кръка пък дали не покрива. Голът остава. Няма засада. Голът остава. Бруно Фернандеш вкарва. Голът остава 1-0 за Ман Юнайтед. Вече наистина няма какво да се обърка. Далечна града. Шешко се избутнал по-напред. Го гола. Ето го гола Каземиро. 2-0 за Манчестър Юнайтед. Каземиро успя да вкара втори гол в матча. 2-0 за червените дяволи. Мисля, че тук нещата отиват на сигурна победа за Ман Юнайтед. Първи сериозен матч този сезон, който Ман Юнайтед ще спечели срещу съперник от топ 5. Хубав момент за Каземиро. На точното място в точния момент. Каземиро. 2-0 за Манчестър Юнайтед. Челси, за жалост, всичките проблеми и всичките промени и червения картон, най-вече подчертавам, червения картон на Санчес в петата минута. Челси ще загуби този матч. Опа! Жълт, червен, айде и Каземиро излезе. Айде и Каземиро е аут. Сега вече стана интересно. Червен картон за Каземиро. Втори жълт картон, Каземиро излиза голмайстора за Ман Юнайтед в този матч. Айде и червен картон за Каземиро. Има си задържане сега. Сори, ама сега такава прегръдка се случва след вечеря и шампанско, като отидете в хотелската стая. Такива прегръдки на терена не вървят, бак. Центриран на Рис Джеймс. Айде гол! Ето го 2-1. 2-1 Чалова. Тук вече няма какво да отмени този гол. Челси се връща в матча. Рис Джеймс, Чалова, 2-1. Последните минутки ще бъдат изключително интересни. Последните минути на Олд Трафорд ще бъдат много интересни. Дали Юнайтед може да не спечели спечелен матч. Рис Джеймс, центрирането точно на главата на Чалова. Нямаше ядър, буквално не мръдна. И тук нещата стават доста интересни, защото последните 10 минути Челси ще натиска. Манчестър Юнайтед спечели този толкова важен двубой с Челси. Червен картон още в петата минута реши, категорично мога да кажа, реши този сблъсък. И така Юнайтед спечели матч. Подчертавам, спечели матч срещу Челси. Бруно Фернандеш, Каземиро успяха двамата, тези двама симпатяги, да донесат 3 точки на червените дяволи. Така че много важна победа. Честито на всички фенове на Ман Юнайтед.